деветия пакет от санкциите срещу Русия заради ситуацията, войната в Украйна, тогава текстът на регламента гласеше, че всички обществени поръчки и концесии, които са сключени с попадащи под санкциите лица в съответните отрасли, трябва да бъдат прекратени. Но на националните правителства се дава възможност, ако преценят, да използват дерогация, ако смятат, че жизненно важни функции ще бъдат застрашени. И нашето правителство на 6 октомври 2022 година се е възползвало от това да приложи дерогация и да не прекрати концесията по отношение, нали, с санкционирани лица, като, разбира се, това е в дискрецията на правителството, но аз не си спомням поне да е имало някаква широка обществена дискусия как трябва да се постъпи с подобни случаи на концесии с санкционирани от този регламент на Европейския съюз лица. И ние като законодателен орган може да зададем рамките, в които да се движи съответно и изпълнителната власт, и това правим с нашето предложение. Нашето предложение е тази дерогация да не се прилага, да бъде прекратена концесията или концесиите с подобни санкционирани лица, това, което е обект на концесия, да продължи да функционира по начина, по който е функционирало и преди това, като вече се оперира от държавата, срещу което държавата събира съответни такси. Тоест концесионната такса, която се плаща, да бъде заменена с такси за предоставяне и ползване на съответната услуга, така че отново да бъде гарантиран достъпа на тези, които са ползвали съответните стратегически обекти за националната сигурност. Но така смятаме, че националният интерес ще бъде по-добре защитен и ще бъдат изпълнени в пълнота и санкциите, предвидени по съответния европейски регламент, на който е посветен и закона. Смятаме, че с така предложените текстове закона ще придобие една пълнота и завършеност по отношение на контрола за прилагане на дерогацията. Благодаря. Благодаря ви, господин Чобанов.